Добър вечер и от мен. Благодаря ви. Трудно е да говори човек след Емил Христов, особено когато той е толкова емоционален, както тази вечер. Затова ще говоря малко по-прагматично и въпреки цялата еуфория, която виждам в тази зала тази вечер, между другото, само отварям една скоба. През изминалите години, когато сме правили много събрания и тук, и на други места, хората в залите бяха с полунаведена глава. Хората от Чирпан. Това го виждах в очите им. Повярвайте ми. Защото аз съм бил тук достатъчно дълго, за да разбера какви са вашите болки и какво всъщност искате да се промени в вашия град. Много е лесно човек да говори, когато не е местен, не е тук, но повярвайте ми, отвън проблемите на вашия град се виждат толкова добре и затова ние тук сме събрани и този голям екип, защото знаем как да направим така, че част от тези проблеми да бъдат решени и да започнем да решаваме и другите. Между другото, може би една от бъдещите задачи на кмета господин Крачолов трябва да бъде да си постави задача да направи една по-голяма зала. Защото виждате, че почти няма място за целия отбор, а и за всички, които желаят да дойдат тук. Направихме нещо уникално. Нещо, което в което се вложи много труд, много енергия. Повярвайте ми, беше трудно. Всеки направи своите компромиси. Говоря всички тези хора, които са тук и хората, които ги подкрепят. Защото аз вярвам, че тази вечер в тази зала ние няма да се делим на леви, на десни, на сини и на червени. Вярвам, че сме събрани тук, обединени около този човек, с една единствена идея. Да направим така, че гражданите на Чирпан да могат да ходят с високо изправени глави. Да не виждам онова, което виждах в последните години. Смятам, че можем. И тук искам да си кажем нещата едно към едно, такива каквито са. От първия ден на кампанията, една шепа хора в града започват да насаждат определени мнения за задкулисни договорки, за връщане към миналото. Не! Всичко това, което постигнахме и което го направихме с целия този екип, беше открито пред хората, включително пред медиите, защото давахме и пресконференции, и го направихме с една единствена задача. Да възродим Чирпан. Градът да заеме мястото, което заслужава на картата. Защото всеки от вас ходи в другите общини. Няма да цитирам Стара Загора. Мога да ви оставя само една книжка да погледнете за последните 8 години какво се е направило в Стара Загора. Но хайде, нали, някои ще кажат, Стара Загора е най-големия град, там е нормално. Вижте какво се случва в община Братя Даскалови, в община Гурково, в община Мъглиш. Започнах с община Братя Даскалови, защото там кметът не е от управляващата партия. Държа да го кажа, защото част от другите спекулации са, че Чирпан не се развива добре, защото кметът не е от управляващата партия. Ще си позволя да кажа нещо, което е много важно и което си давам сметка, че всеки един от вас ще осъзнае. Между другото, съжалявам, че говоря толкова дълго, но съм емоционален, защото наистина се чувствам лично ангажиран. Искам да успеем. Простете ми за многословието. Но замислете се над това, защо в града нещата не се случват? Какво е направило настоящото управление, между другото, с което ще приключа с критиката, защото това, което ще правим ние, няма да е да критикуваме настоящото управление. Напротив, човекът, който ще ни поведе, ще дава решения. Много е лесно да критикуваш. Между другото, аз се учудвам как е възможно кандидатът на БСП да казва, че първото нещо, което ще направи, когато бъде избран за кмет, е да се запознае с реалното състояние на общината. Кандидата за кмет е общински съветник. Неговата партия управлява 8 години.
Знаете ли за 8 години колко неща се направиха в съседните общини? Или пък да се правят препратки. Какво е направил предишния екип? А какво се случваше в общините между 2003 и 2009 година? Имаше ли нови паркове, нови зали, нови улици? Имаше ли тази инвестиция в инфраструктура? Не, нямаше. Реалното развитие на бързите темпове на общините в България започна 2010-2011 година. За това управление трябва да питаме. За тези 8 години какво се направи? Вие бихте ли, ако мога да дам такъв по-остър пример, ако вие сте от страната на държавата, вие бихте ли подкрепили едно управление, което е доказано, че не може да се справя с задачите? Вие бихте ли си дали парите на измамник да ги управлява? Е как тогава града да получи помощ? Това, което искам да ви кажа, е, че всички хора, които сме тук, и в лицето на народните представители, и в лицето на централната власт, сме убедени в това, че това е правилният екип за общинската администрация и заставаме като гарант за това, че на Чирпан ще бъде подадена ръка, така че нещата да тръгнат в правилната посока. Но трябва да изберем правилните хора с лидера, който има достатъчно хъс, енергия и идеи. Повярвайте ми, аз се запознах наскоро с този човек. Аз също бях скептичен, но видях каква е неговата енергия, какво е неговото желание за промяна. Всеки има плюсове и минуси, но аз вярвам, че Ивайло Крачолов е човека, който има енергията и зад който заставаме всички ние и идеите, и силата да работи с темпото, което всички ние като екип ще му наложим, така че след 4 години, когато се съберем, на този слайд да няма само изписано логото на партиите, а тук да вървят снимки с направеното в града. Така че за мен е наистина голямо удоволствие да ви представя човека, който всички познавате, но това е Ивайло Крачолов, зад който всички ние заставаме, и съм убеден, че на 27-ми още можем да се поздравим с успех.